Мисля трафиканте, към жените съм галантен, интелигентен. Ето го и Свето Слънцето, Биг Боса, държи целият трафик на Софийския, Казичен и Централен Софийски на Олтер Паповски, дясната ръка, перемо парите в Марвея. Специален поздрав за целия Централен Софийски заватор, за Боби Туди, за Наско и брат му Иван от Симеоновград, за Салватор Ренатов Михайлов, за Диаманти Влебъра, за Любо Чука, за Мити Очите, за Войко Борисов, за Сретан Йосич, за всички, Ебет Хемус, the best in the world, Казино Мерит Маринело, the best kitchen in the world. Вистрилове, вярно си вецици силно, застраховайте при нас, холдингът е силовост. Айде, има ли тук луди, избухваме, като на концертите на Пайдер, коми канали, айде, има ли луди? Мистер трафиканте, от качалки по малките брамчим. На Вивалком до бях 8 години бях пуснал бели птици и кошуми да звъни телефона, стана от тази носам от 6 месеца съм вече от качалки, така ми звъни телефона, става мелодия. Big Boss, I'm professional Big Boss.